Още! Трудно смеяме! Толкова според издадени и гаден! Тото си тук и си гаден, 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 много гаден! Гаден си! Оле, са да ми кая, оле! Гаден скъпаняк! Аз наистина трябва да реша въпрос. Който иска той да те гледа, който иска той да се занимава с тебе. Тъпо животно, гадно, мръсно, тъпо животно! Тъпо животно! Моя повязка! Не те ли срам, бе? Не те ли срам, бе? Ти, приятел, може покрай тебе хора страдат. Той, бе. И ти пата твоята душа малко и тук милост няма ли, бе? Още! Тук гадени татно купене. Наистина ли е толкова? Нямам глава, бе. И в главата ти последният буклук на това училище. Абе, не тъй срам, бе, един срок от това училище и си последния, бе. Уриш! Кажи ми, бе, за какъв съм мислиш, бе? Ти пише домашни. И такова, ти какво си мислиш, че басмашът себе ли, бе? Какво си мислиш, бе? Тъпо животно, бе! Тъпо мръсно животно, бе! Още! То си мислиш, че си по-голям от всички останали, бе! Още! Защо го правиш това нещо, бе? Кажи, защо го правиш това нещо, бе? Си ме проблема със своите тъпи изпълнения, бе! Добре, стига си не мога да се реши. Няма смисъл. Няма смисъл. Оле, са да ми кая. Няма смисъл да си жив, бе! Ти наистина си толкова хабен, бе! Значи хабен! Няма, той вече край. Те се отива! Който няма ни в главата. Ай, да съм отгледала какъв бездарен, грозен, гаден печив. Това е непро... Това е нещо. Това е човечко грамчето сърце, срам, стям и удобство. Нищо никакви
че трябва да спя в гащите след това всичкото.